той беше ученик и той го пита, мой баща, ти искаш ли да станеш футболист последно или да те правя борец? Бато, и къде е футболист? Окей, футболист, футболист. И оттам изключително да помагам му, нали, по всякакъв начин, нали, с съвети, с всичко, с спорта съвети такива, не си за нещо. Но беше изключително, как да ви кажа, горд от него, той се гордееше от Ботни. Като цяло още от ранните му години се гордееше с Ботни. Значи аз говоря като 82-та, 3-та, 4-та, 5-та година, после вече като иде в Левски, защото той беше брат ми на 18 години да отиде да играе в провинцията, както се казва, да учи футбола. И в Хаско, и в Спартак Варна, и в Хаско имаше влияние. После в Хаско при Сашо Костов, като треньор от брат ми, като и втората година. После се върна тук в Левски, вече се сформирах отбор от думаше по-голямата част. И добро изречах. Гордееше се много, да ви кажа, по мой баща. И съм бил горд с двамата.